поканихме ви, тъй като вчера имахме среща с директора на областната дирекция на МВР в Стара Загора и той ни уведоми, че има практика, която е установена, разбира се, със съответните документи, че лица, които са криминално проявени под една или друга форма, разбира се, нерегламентирано, присъстват в самите нощни клубове, носейки облекло охрана и съответно по този начин се избягва закона, тъй като по закон знаете, че те трябва да бъдат всъщност чисти от към съдебно минало. И това не казвам, че на практиката навсякъде, просто ние искахме да проведем среща с всички вас. Ние решихме заедно с полицията да действаме така и в диалог с вас, да поискаме всички такива лица да бъдат отстранени, ако има такива, и да заложите изцяло на регламентирано, законно охраняване всъщност на вашите заведения. Тъй като виждате, че в времето се създават предпоставки за различни инциденти и не бива такива лица въобще да имат достъп до този вид дейност. Защото веднъж проявили агресия, осъждани за дадено престъпление, те са много по-склонни и много по-вероятно е те да извършат повторно такова и не е професионално да има такива всъщност лица. Затова нашето искане към вас е да, ако има такива лица, които изпълняват подобна роля, те да бъдат отстранени, защото в противен случай ние, получавайки следващи така сигнали от областната дирекция на МВР, ще бъдем принудени да ви отнемем разрешението за удължено работно време, което вече се издава от общината. Тъй като ние искаме всичко да бъде нормално, да има ред в тези заведения и да не ставаме така свидетели на проблеми и случки. Затова това е нашето становище и искахме да ви уведомим. Вие представлявате собствениците на заведенията, хора, които са явно в този бизнес и искат да развиват този бизнес на територията на областна дирекция на МВР Стара Загора. Като такива, вие се стремите да развивате този тип заведения. Ние пък, нашата задача е да контролираме развитието на този нощен живот, да е в рамките на допустимото. В много от случаите мога да назова и конкретни от вас заведения, които не спазват редица мерки, разпоредени от нас. Не може ние да изземваме и да забраняваме райски газ и употребата му, вие да имате определени служители, които да раздават райски газ в тези заведения. Не може да има разпоредени правила от закона за частната охранителна дейност, които вие да заобикаляте целенасочено. Уверявам ви, че нашите проверки не са тенденциозни, не са репресивни, но те ще продължат до тогава, до когато влезете в рамките на закона. Вие наемате тези охранителни фирми, за да охраняват заведенията ви, обаче наемайки ги, трябва да поставите към тях изисквания, които да бъдат категорични. Това, че допускате подобен тип служители да охраняват вашите заведения или на собствениците, които представлявате, е изцяло ваша грешка. В един момент ще стигне до там за забрана от страна на общината на удълженото работно време, аз пък ще настоявам за отнемане на лицензии на охранителни фирми. Тъй като от 20-та година до момента имаме 11 броя акта за установени такива служители, охранители, които не могат да изпълняват тази трудова дейност. Това са криминално проявени лица, които работят в вашите заведения, така да го наречем. Тези лица изпълняват някаква охранителна дейност, а може би си позволяват да прекрачват закона и да правят други по-сериозни неща. И в следващия момент, когато вие или собствениците на заведение се оплакват, че нашите проверки са чести, че са тенденциозни, че ви нарушаваме бизнеса, искам да стане ясно защо са толкова чести тези проверки. Имаме установени
при проверките и неиздаване на касови бонове по надлежния ред. Имаме, както споменах, райския газ, имаме охранителната дейност, пропуските, неща, които, ако ние си затворим очите за тях, ще ескалират и ще стигнем до там да се оправдаваме пред обществото, защо има пребити, набити посетители и други крайности по тези заведения. И това, което искам да предадете на вашите собственици, да затегнат контрола, защото от септември месец хората се връщат от ваканции, започва нови активен сезон и за вас тук. И ние ще продължиме с още по-сериозни проверки по тези заведения. Предвид и този случай, в който виждам от 20-та година, е установен въпросният извършител на това престъпление, което така много нашумя, е установен като охранител в едно от заведенията тук в Стара Загора. След това имаме данни, че изпълнявал тези си функции и в друго заведение. Предайте го това на вашите собственици, защото наистина ще бъдем безкомпромисни спрямо този тип нарушения.